Да отдадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази вечер. Да славим нашия Спасител и да му благодарим за всичко. За нашите размишления ще прочита един стих от първото послание на апостол Павел към Тимотей, глава 4, стих 12. Никой да не презира твоята младост, но бъди на вярващите пример в слово, в поведение, в любов, в вяра, в духа, в чистота. Баща Небесен, благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче Благо, ти да ръководиш нашите размишления, а онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Това молим в името на Христа. Амин. В преводите съвременните е изпусната една дума. Да бъдем пример и в духа. В оригинала на гръцки език, аз имам едно издание от 67-ма година от Атина издадено, подаряха ми, и там има да бъдем пример и в духа. Старият английски превод и нашия старият съществува тази дума, да сме пример и в духа. А във всички нови преводи е изпусната да сме пример в духа. Не знам защо. Ако си спомните на едно място, Христос упреква Яков и Иван, казва, вие не знаете на какъв дух сте. И така, какъв е нашият характер, който ние изявяваме в нашия живот? Какво виждат людите в нас, в мен, в теб? Нашия живот, нашето поведение е резултат от нашата вяра. Нашата вяра, нашето говорене, нашият живот в духа. Какво виждат другите в теб и в мен? Ние чухме този текст, който прочете преди малко и Владо, Евангелието от Матей, 5 глава от 13 до 16 стих, Христос прави едно сравнение, като казва, че ние сме като светилник, който трябва да свети, и Христос продължава, не само сме светилник, но сме като град, постоен на хълм, който се вижда отвсякъде. Нищо не може да се скрие. Пример, който ние трябва да следваме, ни е даден Господ Исус Христос. Той казва това. В Евангелието от Йоан, 13 глава, от 12 до 15 стих, Христос обяснява на своите ученици, след като им измива нозете, се обръща към тях и им казва, знаете ли какво ви направих? Вие ме наричате учител и Господ и право казвате, защото съм такъв. И така, бидейки аз си учител и Господ, ви измих нозете, така сте длъжни и вие да правите на другите. Тук в междускоби искам да кажа, някои смятат, че това се отнася, когато се отслужва Господна вечеря, трябва да си мием и нозете, но апостол Йоан тук не описва отслужването на Господната вечеря. Отслужването на Господната вечеря е описано от евангелист Матей то подробно, а също е описано много добре
от апостол Павел в посланието към коринтяните. Там не се говори за умиване на нозе. Защото Христос ни даде пример да служим на другите, а не да им мием нозете. Можем да им мием нозете, ако са се изсапали. Но моето разбиране за умиене на нозете е да се молим за нуждите на другите и да ги подпомагаме в молитва. Защото не мога да ви измия нозете, ако не се наведа пред вас да коленича. Друг начин не може прав да ви мие нозете. Така че ако искаме да чистим братята от грехът, трябва да се молим за тях. И така, какво ни казва апостолът? Нашият пример е Христос. Нашият характер се изгражда чрез действието на Святия Дух и нашата воля. Без нашата воля Святия Дух няма да действа. И така каза, да бъдете на вярващите пример. Той казва, никой да не презира твоята младост. Излезе Тимотей е бил по-млад от 30 години и съгласно разбирането на евреите, той не може да получава, защото не е на възраст. А той апостол казва, не се отчаивай, никой да не те презира, но бъди на пример на вярващите в какво? В слово. Какво говорим? В посланието към Колосяните, 4 глава, 6 стих, апостол казва, вашето говорене да бъде с благодат, подправено със сол, да допринася на другите това, което слушат. А в същата глава, 7 стих, по-рано, апостолът говори и казва, отхвърли скверните бабешки басни. Отхвърли скверните бабешки басни. Ние сме обаче съвременици на една девалвация на духовните ценности. Ни даваме обещания и не ги изпълняваме. И се извинява, че не могло да стане. Преди години един младеж искаше, постоянно като ме срещне, той идваше от време на време в църква тук и на молитвени събрания. Искам да говоря с теб, викам добре. Другата сряда, станем след богослужението и ще говорим. И така, искам да говоря с тебе и никога не говорихме. Защото никога не се срещнахме. Преди години с един младеж тук в църквата определихме среща, да си говорим. Определихме в 5 часа преди молитвено събрание до 6 часа. Той не дойде. След време го видях пък, все едно, че нищо не сме си говорили. Какво говорим? Четох за една църква в Сидни, Австралия. Църквата беше наречена на брат Александър. И посрещане на новата година, църквата избрала един лозунг за годината, което да го помнят всичките. И то е било от 2 Тимотей, 1 Тимотей, 2 глава, 15 стих. Старай се да се намериш одобрен от Бога работник, като излагаш право словото на истината. Да не се боиш от нищо. И двама младежи, които били семинаристи, го приели да бъде като техен лозунг, но те се поздравявали. Като се срещнат, един казва 2 Тимотей, 2.15 и други отговарят, 2 Тимотей 2.15. И така, завършила годината, биват разпределени на работа и на гарата, единият изпраща другият и постоянно се
говорят за този стих 2 Тимотея 2:15. И така се разделили. Но някои пътници, които били на гарата, слушали този текст, който те говорили. Един от там се заинтересува. Какво би го това? Какво говорят? 2 Тимотея 2:15. Какво е това? Един му обяснил, че това е нещо от Евангелието. И той се поинтересува да види какво говорят тези младежи, що повтарят това нещо. И той намерил този стих в Новия Завет. И след няколко години младежът, който бил вече проповедник, посетил един град и там след свършване на богослужението проповедникът дошъл при него и се поздравил и казва: не ме ли познаваш? Едно му казал: деда, те познавам. И той припомнил тази раздяла, като двамата колеги на гарата си говорили. 2 Тимотея 2:15. И това въздействало в него и той се потрудил, намерил къде е написано. И така Господ го привлекал и него да бъде проповедник. Пример в слово. Какво говорим? Какво случат людите от нас? Да бъдеш на второ място пример в любов. А това ще рече да се отзоваваме на нуждите на светиите и на човеците. Именно това отзоваване, отговаряне на нуждите на светиите, говори апостол Яков във втората глава, 15 до 16 стих, като коментира: може ли да имаш вяра, па да нямаш дела? Може ли, вика, да дойде някой човек, който е в нужда, и ти да му кажеш: иди си с мир, Господ ще се погрижи, да се стоплиш, да се нахраниш, а не му дадеш онова, което му трябва, вика, каква любов имаш. Същото разглежда и апостол Йоан в своето първо послание, 3 глава, 17 и 18 стих. Да не казваме, че любим хората с езика си, а да не се отзоваваме на техните нужди и на това, което им трябва. След Втората световна война някои писатели разглеждаха много проблеми. Четох един разказ, не мога да си спомня дали и от Франсуа Моряк или друг писател, но той разглежда един доста проблем, който има от морално естество. Германските войски навлизат в Франция, окупират Париж, заедно с тях обаче те возят и много ранени. Един тежко ранен бива настанен в една къща в центъра на града и лекарът дава нареждане на домакинята. Тя била възрастна жена, имала дъщеря млада, че трябва от това лекарство, от време на време, периодически, да му се дава, за да може да се поддържа и ако има живот, да оживеем. И в идва на съзнание раненият подава една снимка на момичето, което се грижи за него и казва, че тази снимка му е дадена от един френски войник, който е убит при това настъпление. И той, преди да почине, дал тази снимка и казва: ако има възможност да я предаде в града. Момичето взело снимката и започна да плаче. Та била снимката на нейния годеник.
А тя трябва да се грижи на тези, които са убили годеникът. И почва моралното изпитание. На определено време трябва да се даде лекарството. Вие как ще поступите? Един убиец, ти се грижиш за него. Цяла нощ тя продължава да спазва разписанието. И на сутринта, като се поглежда в огледалото, тя се вижда с побеляла коса, но изпълнява задълженията си. Една католичка. Ние често пъти обвиняваме другите, че не са като нас. Но това е художествена литература, ще кажете. Хана и Джери са женени от 4 години. Това са американско семейство. Но Джери решава да отиде да стане участник в войската, за да получава по-сигурна заплата и по-добре. И го разпределят в Окинава и заминава. Писмата идват често, разговарят се с писма. Но след това се разреждат писмата и накрая престават. И Хана се заинтересува какво става. И от колегите, от неговите колеги там в тази база на Окинава, тя разбира, че Джери започнал да живее с една японка. А след време Джери се разболява от рак, бързо развиваща, и за една година заминава. Една приятелка я съветва. Зарежи всичко, казва, почва си отново, ти не си виновна. И верно е, тя не е виновна в нищо. Вие как ще посъветвате? Как ще постъпи? Но не, в нейната мисъл често идва името на този синът на нейният мъж и неговата майка. Те са в мизерия. И тя преодолява всички бюрократични пречки, усиновява момчето, прибира ги от дома си в Щатите. Тя работи в една фабрика, завод. Жената и майката на момчето се грижи за домакинството и така отглеждат синът на ненема си. На вярващите пример в любов. Пример в вяра. Какво ще стане? Псалмопевецът казва: Господ царува, да се радва земята, да се весели небето. Господ царува. Но ние не му вярваме. Ние смятаме, че ние трябва да направим нещо, ние да се грижиме и да вършим нещата. Виждали се вечерно време звездното небе? То е безпределно и все пак има граници. Но Господ е над всичко. Той владее всичко. И този Господ те държи в ръката си, а ти се чудиш какво ще стане утре. Къде е вярата ти? Нали е този, който ръководи всичко? Бди над всичко? И нямаш много таланти, както другите. Още от гимназията и още не съм разработил тази проповед с един талант в живота. Защото тая притча, която Христос казва, на един даде 5, на други 2, на трети 1, с един талант в живота. Но като вземем да разглеждаме нашия живот, ще видим, че много таланти има, а ние не сме ги разработили. Какво ни учи
Словото. Нашата вяра е при всички обстоятелства да устояваме принципите на Божието царство. Апостол Павел дава себе си като пример във второто послание към Тимотей. Втора глава, 10 стих казва: всичко издържам за избраните. Всичко издържам за избраните. И си този, и аз съм този, който трябва да издържа всичко, за да устояваме във вярата. Устояване принципите на всяка цена. Има един прочитат в историята във Франция, гранчар Палиси. Той бил хугентот. И по време на гонението и там, когато ги унищожават в една нощ, Вартоломеята нощ, преди да се изпълни тези екзекуции, кралят отива да го посети, защото той е прочитал вази, работил е много вази на крале. Той въвежда гречта върху тези произведения на изкуството и от глина и го уговаря да се откаже, защото казва, иначе ще бъде принуден да те изпратя, да те предам. И той му отговаря: не подобава на един крал да каже, ще бъде принуден. Мен никой не може да ме принуди. И дявола не може да те принуди. Ако му позволиш, паче. Той само иска да те плаши, нищо друго. Ти си той, който му разрешаваш. И той тогава действа, иначе не може. Никой не може да те принуди. Бъди пример в духа. Това не е нищо, каза. Ходенето в духа значи ходене в светлината. Христос казва в Евангелието от Йоан, 3 глава, 19-21 стих, че тези, които ходят в светлината, делата им се виждат, но който мрази светлината, делата му са зли. Искат да ги прикрие, да не се виждат. Но ако ходим в духа, тогава делата ще се виждат. Защото законът Господен, казва апостол Павел в посланието към Римляните, 7 глава, 14 стих, законът е духовен. А проблемът на съвременните християни, които искат да спазват законът. Законът е духовен. Трябва да станеш духовен и тогава не ти трябва тези писани закони, защото те са вътре в теб. И този дух вътре в теб върши Божията воля. В предговора на една книга, тя е преведена на български, обаче предговора е изпуснат. Това е от Рой Хесен, Пътят към Голгота. В предговора е писан от Норман Гуд, секретар на Световния евангелизиозен поход. И той казва, че това са людите, които действат в този свят, ходят в светлината. А ходенето в светлината е с много неща, които ние не се съобразяваме. Те имат вика едно ново виждане за грехът. И започва да изброява неща, които ние ги смятаме за нищожни, за като част от нашия характер, и той казва, непокорност, непослушание, самомнение, самодоволство, лекомислие, щеславие, неблагодарност, недоволство, недоброжелателство, невярност, нечестност, своеволие, себелюбие, лукавство, гордост, завист,
ревност, безнравствено въображение, едно ново виждане за греха. Замърсили сърцето ни. Твърдост държим на своето си. Ние сме прави. Съмнение в нови начинания за успеха на Божието дело. Страх, който сковава нашето служение. Себе съжаление. Можеше да бъда по-добре, ако не вярвам. Себе слабост в християнското служение. Прекален светец ни изяза, Бога не е дърг, няма какво да се стравяме. Себе снисхождение. Щадим себе си. Времето е за нас. Няма що да го използваме за други неща. Неверност в брака. С друг мъж или жена щях да бъда по-добре. Чувствителност, докъсливост, оскърбление, себезащита, аборти, ние сме много либерални. И така нататък, и така нататък, казва, не ще не стигне време да изброяваме всичко това, неща, които ни считаме за като че са част от характера. Остави го, него му е такъв нравът. Той така говори. Пример в чистота. Псалом 119, 9 стих, какво казва? Как ще очисти младежа пъти си, като му дава внимание на Твоето Слово? Посланието към коринтяните апостолът разглежда това, че нашето тяло е храм на Святия Дух. И той казва да взема ли частите на Христа, защото ние сме части от Него, да ги прави части на блудница. И ние сме свидетели на едно морално падение. Изчезване на тези същности, които Бог е вложил в нас. За голямо съжаление, това е между църквите и вярващите, няма страх от Бога. Като разгледаме в Стария Завет всички пророци, като започват от твоето обращение, отношение и молитва към Бога, велики и страшни Боже. Този, който е създал всемирата, този, който е създал и мен и теб, той благоволява да имаме достъп до Него чрез своят възлюбен син, а ние фамилиарничим с Него и така сме послушни, както сме послушни на нашите родители. Можем да не ги зачитаме, можем да не вършим неща, които са ни казали. И тази нечистота покварява живота на човеците. Тя видимет свидетел за изчезването на дадени народи и изчезването на цялото човечество. Ако внимателно четем историята, не ще виждаме, че това морално падение е сигурният признак за изчезване на държави, на народи, на империи. Преди разрушаването на Йерусалим, в своята книга пророк Езекиил изброява греховете, които са се вършили. И аз ще ги прочета, за да видите, че и сега се вършат същите грехове. А Йерусалим беше разрушен. Първенците проливат кръв според силата си. Насилват чужденеца и угнетяват сирачето и вдовицата. Презират баща и майка. Презират святите неща и оскверняват почивката. Клеветят и проливат кръв идолопоклонници, вършат разврат, блудстват с майките си, оскверняват жените в неяхрата на чистота,
прелюбодействат, блудстват с снахи, блудстват с сестри, взимат подкуп за убиване на човек, вземане с лихва, придобиване на сила, обогатяване, насилване ближнията. Бъди на вярващите пример в чистота. Примерът е нашият Господ Исус Христос. Аз ви пример дадох. Апостол Петър ни съветва да се вглеждаме в Него и живот, който казва, грях не е сторил, няма измама в устата му, но приемаше всичко, като даваше на Бог да отвръща на онова, което го постига. Нашият живот, казва Христос, е в светлината. Ние трябва да бъдем сол. Град поставен на хълм, който се вижда от всякъде. Не можеш да вършиш всичко, като изявяваш, че си християнин. Има една френска поговорка, казва «La noblesse oblige». Благородството задължава. Щом казваш, че си християнин, ще живееш като християнин. Ако не искаш да живееш като християнин, няма да казваш, че си християнин. А щом твърдиш, че си християнин, твоят живот трябва да бъде живот на християнин. Така казва апостолът. Бъде пример във всички нюанси на живота. Или както малко да обърнем тази поговорка латинска, там казва, че каквото е позволено на Юпитер, не е позволено на Вола, но и може да го обърнем обратно. Това, което върши Вола, не може да го върши Юпитер. Или си християнин, ще живееш като християнин. Или ще си живееш както искаш, но няма да казваш, че си християнин. Защото именно това нещо има преди апостол Павел, като казва, поради вас се хули Божието име. Поради нас, не поради Дух. Вижте, невярващият знае много добре какво може и какво не може да върши вярващият. Той го знае по-добре от нас. И той пръв се възмущава, когато види, че направим нещо, което не е редно. И казваме, как може би, той е християнин. Всичко това е основно. Нашия живот да бъде едно служение на другите. Служение. Какво казва Христос? Който иска да бъде пръв, ще бъде слуга на всички. Служението е от основното значение в нашия живот. И така, какъв пример си? Най-голямата добродетел в греко-римския свят и тяхната философски етични разбиране е умереността. Софросене. Умереност. Но Христос казва слуга на всички. Служението. Това е най-голямата добродетел в християнство. Служение на другите. И понеже Господ Исус Христос послужи на всички, Словото казва, и Господу даде име, което е над всичко. Защото Той послужи на всички. И като послужи на всички, иска и ние да служим на другите. Да бъдем пример. Какво? В вяра, в любов, в говорене, в живот. Бог да ни благослови. Да нашият пример да бъде одобрен от Бога. Старай се да се намериш одобрен от Бога работник, който няма от що да се срамува, като излагаш право Словото на истината. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което си дал да се получаваме от Него,
Благодарим ти за тези наставления, които ти ни даваш чрез своето слово. И сега ти се молим, Отче Благе, да благословиш всеки един от нас и да ни ръководиш с Духът си. Та наистина нашия живот да бъде пример на тези, които са около нас. Нашия живот да ги води към Господ Исус Христос, като техен Спасител. Амин.